Търговски център Европа е напълно изграден многофункционален комплекс, състоящ се от 16 сгради с обща площ от 75 000 квадратни метра, разположен на територия от 70 декара. Сградите са изградени в общ замисъл с различни функции, разнообразна архитектура и представителност. В строителството им са вложени най-добрите и екологично чисти материали. Комплексът има стратегическа локация. Намира се в непосредствена близост до аерогара София, само на 15 минути от центъра на града и на 400 метра от метростанция. Бързи и удобни пътни връзки водят до автомагистрали Тракия, Хемус и всички международни пътни артерии на Балканите. Сграда 1 в Търговски център Европа е най-новата и емблематична сграда в комплекса, която функционира от декември 2015 година. Чрез нея Търговски център Европа се превърна в това, което е неговото мото, а именно домът за вашия бизнес. Оазис със спокойна работна среда в комбинация с зони за релакс, комфортни ресторанти, спортни зали, много зелени площи и различни допълнителни услуги. В комплекса уникално се съчетават офиси, търговски и складови площи в една сграда с топла връзка между тях. На разположение на ползвателите има 3 банки, 7 шоурума, супермаркет, аптека, химическо чистене, фризьорски салон, конферентна зала за 120 човека, 5 ресторанта, от които 4 с градини, автомивка и сервис. В Търговски център Европа се намира най-модерната в България спортна зала за бадминтон с 9 корта и зала за сквош с 4 корта. Комплексът разполага с открит паркинг за 1000 автомобила и 3 подземни гаража, което го прави едно от малкото места в София с удобно паркиране. Добре оформените вътрешни пътища, маркировка и бариери, както и 24-часовата физическа и електронна охрана, осигуряват спокойствие, сигурност и ред. Инфраструктурата на Търговски център Европа е открита не само за вътрешните и ползватели, но и за всички живущи в района. При създаване на околните пространства са спазени принципите на зелено строителство в устойчиво развиваща се околна среда. В зоните за отдих за уюта на хората допринасят изградените водни площи с декоративни риби и акцентите от метални пластики. Архитектурното и художествено оформление на вътрешното пространство на сградите и офисите в тях е проектирано и насочено индивидуално към всеки наемател. Офисите са оборудвани с всички необходими инженерни системи и връзки, като е наблегнато на естествената осветеност, цветовата хармония и създаването на уют на всяко работно място. Търговски център Европа залага на най-стария и утвърден стандарт BREEAM за устойчиви и екологични сгради. Сграда 15 е първата с BREEAM сертификат в България. Сграда 1 е единствената за сега сертифицирана сграда по най-новата методика BREEAM в 2 фази – проектиране и изпълнение. Трите инвестиционни компании в комплекса са български, с добра репутация и уважение в своите браншове. Те присъстват ежедневно в живота на Търговски център Европа, тъй като техните офиси и складове също са разположени тук. Техническата поддръжка и управление на комплекса, личният контакт и достъпност на всички наематели до мениджмънта и инвеститорите прави Търговски център Европа успешно реализиран проект с висока запълняемост на всички площи. Бизнесът, който се развива в комплекса, е основно в сферите IT сектор, фармация, логистика и спедиция, аутсорсинг. Търговски център Европа като комплекс
и Сграда 15 получиха престижната награда Сграда на годината за 2011 година. Следвайки общата визия и цел за развитие, Търговски център Европа се превърна в разпознаваема марка в национален и европейски мащаб и през 2013 година получи първата за България награда Prix d'Excellence за успешно реализиран проект.